Не вреди си гробите. На Туски. Не вреди. Не си. Не вреди. Не вреди си гробища. Абе какви е вреди? Турски. Турски са. На Турски. Шо кажи, че сега снимаме нещо, кажи. А от къде ручаме? Имам дома сега за 15 минути. Ти кажа, в кази сме на германски гробище. На гробище. На германско. Ти кажа. Гробище ги сме, всичките гробище. Да, а ти кажи. Уште партизански ги кажеш. Да. Уште партизански, не знам. На французски. Французски. Ай на французски. Ме пара дома за ручек. Ей. Е, това е двойният живот на ръкъл, да се прави нещо, но сега майка ми сави, викна на ручек. И сега чуваш ти, нормално. И чуваш. Си имаш качене на турски, на турски. На еврейски се качив ли? Се качив ли на еврейски, се качив ли на турски, а може и на германски се качим, ако сакаме. Сим се даде предлог за преги. Е, са още на французски трябва се качиме и на партизански.